Здравейте, приятели! Днес сме на ето тази на енергийна напитка. Всички я знаете, и аз я знам, и вие я знаете. Всички я знаете, и аз я знам, вие я знаете. Да чуем как се чува. Хубаво се чува. Много хубаво се чува. Да пробваме как се пробва. Мирише на червено. Червено. Червено и черно. Много хубаво мирише. Колко глътки? Три глътки, приятели. На здраве. Първата. Много студено, хора. Гило, разваляш ми клипа, моето момиче. Ти, моето момиче, ма. Чакай, разваляш клипа. Първата. Ади втората. Много студена. Ади, Гило, ти го развали вече. Разваля още. Кажи нещо. Ади, кажи. Втората. И третата. Много студена. Има вкус на червено. Мирише много хубаво. Препоръчвам да се препоръча и препоръчвам да се поръча. Също така може да ги смесвате с ето тази шепс и да пробвате какво ще стане. Аз чакайте да пробвам сега. Горчу. Ти много горчу. Чакайте сега. Много гадно. Ти много гадна. Там много хубаво. Закона мина. Аз направих един закон, замина, всичко замина. Приятели, успешен ден на всички, живи и здрави бъдете наистина, благодаря за вниманието. Може да последвате в TikTok, Instagram, YouTube. Навсякъде съм с едно и също потребителско име. Ангелов 92 съта за едно или просто Иван Дюнера. Живи и здрави и до нови срещи. Чао!